Мия са първото сокче. Първ път мъча пробваш сок. Видиш му е плана? Ти диш. Глута? Не. Хайде бе, дай дина бе. Како е, баба, како е? Хубо е, баба. Абе, мия първото сокче, не вие. А мия да сбори, айде мия нека сбори. Айде, мача да дойде. Чудно. Не дириш, баба, дай. Дириш, баба, да се. Да стави. Тако гледам камерата. Други вкуси да. Та другия чай не ще да го пие. Хайде, хайде. Хайде, дедишко. И бъй водите, Мария. Маше водите, маше водите. Хайде, по другата наледя, че папа ще. На здравие и се грявата всяка още. Баба, баба, не е на здравие. Здравие. Е, има Диана още едно. А, ако, и така беше повече от величина. Да? Да. Маче, убаво сокчето? Ай, кажи дали беше убаво. Ай, кажи дали беше убаво сокчето? Очи, няма и големи. Дай да ви Никола на тройца. Голема девойка тая денеска пре 4 месеци.